възглавница, битеч. Рита, побърква я. Да, побърква я тази възглавница. Рита, мамо, убия отбой, битеч. Убия отбой, битеч, да възглавница. Рита, убия отбой, битеч. Убиваше отбой, битеч, тази възглавница, бе, кученцето ми. Рита, мамо, виж го, бе, мамо. Виж го ти нашата дечинчка, Рита. Направо, Рита. Направо много Рита, бе, мамо. Ма много Рита, бе. Виж какво прави, виж. Мамо, много Рита. Жабките. Направо с Рита възглавницата, битече. Да. Рита. Мамо, виж го, бе, мамо, виж го. Виж го как Рита. Много ритеш, бе, мамо. Мичи, много ритеш, бе, зайче. Той тачи гледа се. Тачи ли те подстрекава? Мамо, Рита. Много Рита, битече. Виж го. Виж го, моите деченци. Много бе, тати, риташ. Мамо, футболист ще ставаш. А? Футболягов. Ми да. Кико футболягов. Рита. Мамо, виж го как Рита.